Представям ви Мюмюн. Мюмюн има проблем с малкия пръст на десния крак. Разкажи ни сега какво се е случва. Преди 3 години беше един малък мазол и оттам казаха, че е кокошитрън. Изгоряха го с азот, с разни мазила пробвахме. Бях при един хирург, оперира го и проблема пак си стои, пак не мога да вървя като нормалните хора и не мога да нося обувки, които си харесвам. И ми се обади и ми викаш, докторе, ако трябва, режи пръста. Режи пръста или да се Нали? отрва Няма да нещо. го режем пръста. Сега проблема е следния. Виждате тук малкия пръст, виждате как стои във въздуха. Нали? Виждате. И ето този мазол е много болезнен и той се крие във всяка една обувка отгоре, защото виждате, че малкия пръст седи нагоре. Тук не е така. Виждате на левия крак. Не е така. Пръста има контакт с земята, но тук виждате, пръста стои нагоре. Няма контакт с земята. Аз мога да си мушна моя палец отгоре. След 5 минути ще видите какво ще направим. Виждате, 5 минути по-късно, по същия начин, пръстчето отпуснато е, сухожилието, ето виждате, естествено, че има леко ток на пръста в момента. Но се надявам, че с това ще решим проблема с мазола.